Тракия се пренасяме в Средна Северна България с първото изпълнение на Полина Порумова. Полина Порумова в Иденашинската музика. Добре дошла отново, Поли. Здравейте, благодаря за поканата. Аз се радвам, че отново ни гостуваш, защото ти винаги има с какво да ни изненадаш. Казах още в началото, че ти спечели песента на моя роден край в нашето предаване, този конкурс над пяване, който бяхме организирали. Познаваме се, следим твоето развитие, търсене и се радвам, че винаги имаш какво нещо ново да ни кажеш. Говорили сме, разбира се, за началото, за любовта към музиката и все пак да припомним откъде идва всичко това от теб. Чичо е музикант, с него започнах да пея, след това родителите ме записаха в музикалното училище в Пордим, което е с паралелка народно пеене, хореография и музика. И така започнах да ходя по конкурси и оттам започна така по-голямата ми и силна любов към северняшката песен. За това обаче допринесе моята преподавателка от училището Борислава Симеонова, на която искам да изкажа своите огромни благодарности за всичко, което е правила за мен през годините и продължава до днес. След това Югозападният университет Неофит Рилски, Благоевград. Разбира се, това е една голяма стъпка и за мен огромно
огромна радост и гордост, че бях студентка в класа по народно пеене на голямата, наистина недостижима доцент доктор Бинка Добрева. Добре, ти си северняшка певица. Този стил като че ли не е чак толкова обичан, любим, особено сред вас, младите хора. Как се изгражда този стил? Изобщо важен ли е стила за един изпълнител? Като млад човек ме интересува, какво мислиш? Според мен и моите наблюдения, севернашката песен не е толкова елементарна. Макар че един от най-ярките ни изпълнители, им е станало легенда Борис Машалов. Точно така. Който не можем да кажем, че е само северняшки, той е общо български певец, е пак от този край, от Севлиево, нали, пак Северна България. Да, нали, Борис Машалов, Мита Стойчева и някъде до там приключва тази популярност на северняшката песен. Не знам на какво се дължи това. Някои мои колеги, за съжаление, смятат, че песните са елементарни, което не е така. Всеки може да потърси в интернет, особено сега вече и не само. Има много плочи, много касети с северняшки песни. Другият ти въпрос за северняшката песен, за да я изпълняваш както трябва стилово, или имаш тези качества, или ги нямаш? Не се учи, така ли? Според мен и някои неща могат да се научат по този стар метод на слухово-подържателния стил, в който слушаш изпълнителя и, разбира се, своите информатори, по-възрастните хора. Според мен е възможно до някъде, но за точното освояване на стила не мисля, както и аз да освоя пиренския стил, например. Никога не си имала, не те е провокирало да пееш песни от друг регион? Провокирам се и винаги съм се провокирала и сега продължавам. Но смятам, че камъка се тежи на мястото и трябва да изпълнява песните от неговия си край. Разбира се, има изключения. Знаеш ли, именно заради това ние имаме екипа на Иденашенската музика, имаме една много специална изненада и, разбира се, подарък за теб. Точно като млад човек, изпълнител, който се вълнува от северняшката песен, който държи на стила, който е провокиран от този стил и намира красотата в този стил, ние имаме един сборник, който ни беше предоставен от Дора Воденичарова. Това е съпруга на Ненчо Воденичаров, съпругата на Ненчо Воденичаров, който е бил оркестрант в Народен театър за младеща. Госпожа Воденичарова ни подари този сборник с молбата и препоръката ние пък да го подарим на един млад, на някой млад изпълнител, по наше усмотрение, ще използвам тази стара дума, който се вълнува от северняшката песен, защото това е сборникът народни песни от средна Северна България на големият Васил Стоен. Ето, виждате го. Едно издание от 1931 година. Оригинално издание. Виждаш, то е толкова старо. То наистина е от тогава. Има нужда от подвързване. Така ни беше предоставено от Дора Воденичарова и с най-голямо радост, удоволствие, ти го подаряваме на теб, за да задоволиш, доколкото е възможно, твоето любопитство за северняшката песен. Тук има страшно много песни, знаеш, по много показатели, с нотни и словесния текст. Един безценен, според мен, сборник, едно безценно издание, което подаряваме и ще стане твое. Заповядай. Искам да изкажа своите огромни благодарности на екипа на Иденашенската музика за това уникално издание. Смятам, че много трудно може да се намери в днешно време. Едно, че много трудно може да се намери. Ти си от хората, които със сигурност ще го използвате, защото любопитството те провокира, защото тук наистина може да намериш много хубави песни. Да, прекъсвам за момент разговора, за да чуем още едно твое изпълнение. Отиде Момко в ливаде. Това е северняшка песен. Да, това е автентична, доколкото съм информирана, северняшка песен, която ми беше дадена от Народно читалище Климент Браницки, моя роден град Славяново. За нея имаше доста коментари от колеги изпълнители професионални, които твърдяха, че тази песен е авторска. Държа да подчертая, че тази песен не е авторска и аз не съм променяла нито текст, нито мелодия. Знаем, че знаем, тези, които се интересуваме, че съществуват доста варианти на тази песен, но тя това е фолклора. Много вариантността. Полина Порумова и Отиде Момко в ливаде.
Към разговора ни с Полина Порумова се присъединява и Минчо Минчев. Добре дошъл и на теб първо. Здравейте, добре заварили. Дует на половинка се оказа. Той е музикант, тамбурист, но и певец. Понеже и с предните ни гости говорихме за това как се създава един дует, искам и вас да попитам. Лесно, трудно, как се намира истински партньор в пеенето? Може би Поли първо ти, после той ще... При нас стана много спонтанно, с течение на обстоятелствата, запознахме се покрай работата, покрай музиката и решихме спонтанно отново да направим авторска песен, която също не беше планувана по никакъв начин. Тя пееше и както по жаргон се изразяват музикантите, ти хвана терцата и се оказа, че звучи добре. Така ли се получи или... Импровизирам в момента, питам те наистина. Ами, в моите представи, когато харесвам даден изпълнител като звучение, като звукоизличане, като всичко останало излъчване, винаги бих опитал, бих искал да направя нещо съвместно с него. Както харесах Поли в началото. Тоест, идеята за дуетните ви изпълнения е твоя или на Поли? За първата песен специално идеята беше лично нейна. И като цяло това е и също моя първа авторска песен. Тя ми даде един готов текст и ми каза, направи мелодия по него. Горе-долу за 15 минути мелодията беше готова. Хареса ви какво се получава, провокирате се да правите и други песни. С какво искате да сте различни от останалите познати дуети? Ами искаме да се отличаваме с наша авторска музика, която... На базата на фолклорна. На базата, естествено, да, на фолклорна музика. Лично аз предпочитам нашите аранжименти да звучат с живи инструменти повече, колкото се може повече живи хора да свирят. Не защо? Клавирни, не електронно звучение. Ами защото напоследък мисля, че в фолклорната музика има една тенденция, като спестяване на хора, спестяване на средства, не знам точно какво е. Спестяване на средства? Факт е. Факт е, наистина, много музиканти искат за тях да застане една филхармония, но няма как, чисто финансово, но за това пък човек трябва да е креативен, трябва да има творческото въображение, за да може да направи нещо, а няма различно и хубаво, а няма нищо по-хубаво от това да имаш наистина тембъра на истинския инструмент, на живия инструмент. Да, точно така. Добре, и една много интересна обаче инициатива така провокира и твоето гостуване, разбира се, именно защото си млад човек. Това е първият национален фолклорен конкурс от извора на Севера. Откъде дойде заглавието първо и идеята за конкурса? Заглавието дойде от там, че първо, искам да кажа откъде ми дойде идеята за конкурса. Понеже доста време бях през лятото на морето, там живеех в една обичана от мен изпълнителка Златка Ставрева, която много хора познават. И тя, знаете, че се занимава с именно създаване на фолклорни фестивали. Аз изподелих идеята, че искам и в нашия край да има такъв конкурс, разбира се, на професионално ниво. И тя ми каза, можеш да го направиш. Първият човек, който ми каза, можеш да го направиш. След това споделих с Минчо идеята си и той каза, нали, защо да не го направиш. От извора на Севера името ми дойде в главата от там, че аз съм завършил в Пордим. Самия конкурс ще се проведе в Пордим. Там е моят извор. От там черпя аз песни. От селата в община Пордим. Там, разбира се, живеят и изпълнителите, някои от изпълнителите, на които посвещавам конкурса. Добре, има обаче много конкурси. Въпросът ми е и към двамата. С какво искате този да е по-различен от всички останали? Искам да се пее севернашката песен. Искам да се издирва, да провокира интерес в младите хора, в учениците от училищата. Именно заради това в регламента посочих, че е задължително едната песен да е от средна Северна България. Какво друго още по регламента трябва да кажем? В раздела за хоровете задължително се пеят три обработки, една от които да е на Иван Вълев, който е наистина един от най-яркият композитор, дългогодишният ръководител на Северняшкия ансамбъл за народни песни и танци в Плевен. Тоест, отново да държим едното от изпълненията да бъде Северняшко. Добре. Какви са стимулите за изпълнителите и, разбира се, наградите? Щом е конкурс, няма как да няма награди. Разбира се, имаме награди, имаме хубави награди. Голямата награда на кмета на община Пордим, който е организатор на конкурса и конкурса се провежда под патронажа на господин Детелин Василев. Награда на Сдружение от извора на Севера. Награда
на Сдружение Атли Маска Огърлица и Международен фолклорен фестивал Атли Маска Огърлица с директор госпожа Златка Ставрева. Награди за най-малък участник, за най-възрастен участник. И разбира се, първо, второ, трето място, да, класиране в точно представянето. Колко състава и изпълнители сте записали? Какво очакваш? Колко да бъдат изпълнителите? Очаквам една така солидна бройка хора. До сега имаме доста заявки постъпили при нас от Може сега от ефира на Идънашинската музика да поканиш още изпълнители. Разбира се, ще го направя. Имаме подадени заявки от Пиринския край, от всяка фолклорна област, от Добруджа. И на мен това ми харесва, защото те се интересуват от това да добавят в репертуара си и една северняшка песен. Пожелаваме успех. Ще проследим какво се случва в Пордим, защото така идеята е много красива. Дай Боже да се пее повече северняшка музика. Сега следва да чуем едно ваше дуетно изпълнение. Това е песента Петров ден. Твоя е музиката, на Поли е текста. Това ли всъщност беше първата песен? Да, точно. За която говорихме преди малко. Добре, какъв беше повода за написването? Нещо конкретно или не? Чиста импровизация. Повода е, Поли може да каже най-добре. Моят баща се казва Павел, чичо ми е Петър, аз съм Полина и реших да им подаря за празника за имения, една хубава песен. Да. Добре, слушаме Полина Порумова и Минчо Минчев. Днес е празник Петров ден, на Мегдана гайди свирят, стройни момци хоровият, а момите сладко пеят. Стройни момци хоровият, а момите сладко пеят. Гайди свирят, ми пея, песен пея за Петров ден. Кръшно хоро там се вие по Тракийско равно поле. Кръшно хоро там се вие по Тракийско равно поле. Днес е празник, ден на Петър и на Павел, двама братя. На Павлина, на Полина, ден велике, ден Петров ден. На Павлина, на Полина, ден велике, ден Петров ден. Да са живи, да са здрави, да празнуват сто години. Света празник, ден свещене, ден Петров ден имен дене. Света празник, ден свещене, ден Петров.
българска майка, момци родила, Дина Петрове, тя ги кръстила. Да сте ми живи, да сте ми здрави, името с гордост да се прослави. Да сте ми живи, да сте ми здрави, името с гордост да се прослави. Сега слушаме още една солова песен на Полина Порумова и Ана Иде от Чешмата. Преди последното изпълнение в иденашенската музика, отправям благодарностите на целия екип на предаването към госпожа Дора Гаргова от Пловдив, която написа едно чудесно стихотворение за нас. Благодарим ви, бъдете жива и здрава. А ние завършваме с Сърце от пири на музиката и текста са на Минчо Минчев, аранжимента е на Пламен Димитров, Полина Порумова и Минчо Минчев. Довиждане, до следващия път. Thank you.
Пирина купи, по друми далечни бродишти, сърце за пирина.